Днешният трейдер кап, като влезе в самата сесия, винаги си маркваме highs, low на Asian сесията. Абсолютно всякакви конфлуенси, 5-15 минути, като ще почнем от по-голям таймфрейм. Защото горе-долу да имаме представа по какво прави премаркет. Лев той да буриш. Брейкър блок, ордер блок. Имаме тук по време на отваряне на маркета 15 минутен ордер блок. Имаме също още конфлуенси при маркет, които не ги респектира и ги махаме просто. Ни трябва да не са нужни. Няма да стане нищо като мине покрай тях. Самия price action през тях. На 5 минути имаме доста конфлуенси също тук. Минутен bullish fair value gap, който се рякнал вече. 5 минутен bullish origin fair value gap, който се рякнал. Тук 5 минутен bullish fair value gap плюс 15 минутния order block, в който сме. И като влезе в самата сесия, отива нагоре цената, което е близко до самите highs. И исках да ги свипне, за да нападнем бериш. Това много бях според грешен. Не грешен, просто исках да тейк на шорт. Като плюс това, че беше в този 15 огромен минутен ордер блок. Това даже на по-голям таймфрейм, мисля, че 30 минути също, че е горе-долу. Такъв рейндж, но не мисля, че имаше лойка да го правя, понеже можеше да фана този шорт, не беше лош и направи 5 минутен inverse fair value gap, на 15 минути направи също 5 минутен inverse fair value gap, но минаваше през доста bullish confluence, което всъщност манипулира през тях. Влиза в един от тях и виждаме, че влиза в 15 минутен bullish fair value gap, който е тоя. Тия, че много confluence станах. Не ни пречат. 15 минутен bullish fair value gap. И в 5 минутен order block. Не, 5 минутен fair value gap. Да, има 15 минутен fair value gap, 15 минутен order block, 5 минутен fair value gap. Доста confluence, които се синхронизират в едно. И фащаме continuation на тренда. Като отиваме на една минута, търсим за едноминутен confluence с продължение, а именно той е едноминутен bullish fair value gap и той е едноминутен order block. Като си затваря bullish, пускаме на двата акаунта и на 100 акаунт, който минат и на 200 акаунт, който минаваме. Пускам long, като затваря този кендъл тук. Стоповете са тук с малко точки отдолу. Така примерно. И първият ни take profit е този, края на този 5 минутен bearish fair value gap, който всъщност е и края на този 5 минутен inverse fair value gap тук, който се формира между този bullish fair value gap и то bearish fair value gap. И си удължаваме профита на Asian Highs, като сплитваме позицията тук. Хващам някакъв горе-долу половин процент от 0,6 риск рeward от това, като си оставам стопове на break-even. Тук ми е първият take profit и стоповете са ми някъде до тук. И ще там да върви останалата позиция до Asian High. Доста продължи нагоре също, но нямаше нищо общо според Market Structure, което е напълно нормално да минава през на по-голям таймфрейм. Мисля, че сме в едночасов bearish. Едночасов... Да, още няма confluence, така че няма как да знам дали ще продължи нагоре или ще просто ни стопават му трейда и си взем full take profit тук, което горе-долу самия трейд го прави около 1,6, 1,8, 1,8 по-скоро риск ревард, като точно когато много е важно да си поставяме take profit и да го следваме, понеже беше доста близко да ме спре на break-even, според спредови такива работи, аз си го сложих малко над самия прайс, който съм влязал в трейда, кажем съм влязал тук, нещо такова. И съм сложил още 10 точки отгоре, за да може да ми махне от камишъна, който е в самата... Един вид да си го изпъта с това, че съм сложил малко по-нагоре, ако не загубят именно до break-even. И си
доста близко, много малко точки до самия да го хитне. И Breakfast Structure точно като отваря самия пазар, а именно тук, Breakfast Structure, на 15 минути и аз затова държа, не го затварям. И на 100к акаунта съм с толкова печалба. На 200к акаунта съм с толкова също и от към проценти на самия 200к акаунт съм с толкова. И ще имам payout на 100к акаунта, горе-долу се затваря на 3 декември, именно да се прехвърлят в withdrawal секцията, като не изглежда лошо за сега, нали, ще го видите по-нататък, има още 2-3 дни да трейдваме. Докато се затвори, нямаше днеска някакви фрапантни нюз, а именно Manipulation PNUI, което е в Нью Йорка и дори не е толкова high impactful news, дори да е червен, ще импактне маркета в Нью Йорка, но надали ще ни импактва тук, самите новини, самия Price Action, всичко. Утре изглежда горе-долу добър ден, има някакви нюз, които не влияят изобщо на самия пазар. Сряда изглежда зле, петък има Unemployment Claims в петък всъщност има доста нюз, това е четвъртък. Ще има Unemployment Claims, това е този трейдер кап, ще има трейдер кап като трейдвам.